Здравейте, днес ще играем тази игра в Roblox, в която всеки научим да различни енчант. Сега сме с голяма глава. Окей, кара се топ. Добре. Това е лесно. За малко. Пак да умра. Това за няколко секунди, значи не е за един рунд. Добре. Моля пак ми излезе поп-ъп. Добре. Оле, може да се че най-истински хора дойдаха така да ме следват. Моля, това е хипердосъп. О, не мога. Буквално не си виждам пътя от тях. Добре, че не сложих и отпред. Добре. Това за сега е от най-десетните. Jumpscare. То не е нещо страшно. Аз мисля, че някакви страшни неща. Моля, какво е сладичко? Къде са сладички? Изобщо не е jumpscare. Само пречи, че ми излиза постоянно. Рандом статуи. Рандом статуя. Нека да видим. Това е защото... Окей. Ма сега, аз ако... Това може да умра много жестоко с това. Да. И точно така умрях. Окей. Вау. О, не. Това е най-дразнещото. Това е най-дразнещото. Ужас. Всичко се върти. Ужас. Това как да го мина сега? Ми се върти погледа буквално. Нищо не мога да видя. Мисля, мога да видя... Какво? Какво трябва да е това? Това, какво беше? Не знам. Няма да го речам. Това е такова дърво с шипове. Вау. Това буквално идва от всякъде. Превърнах се във възрастен човек. Сериозно ли? Това сега... Как ще го мина, не знам. Буквално си седнах във въздуха и си седя. Браво на мене. Много съм чил. Рандъм плюши. Рандъм плюшена играчка. Добре, това е сладко. Да, много е сладко. Как умрях, не знам. Това се бъгнах така. Буквално все едно... Пак и съм възрастен човек. Възрастна баба по-тук. Добре. Айде, това няма да е толкова лесно. Няма да е толкова трудно. Ако не си такова пак столче. Не знам какво казах и аз. Вече се побърках. Въртящо чело. Окей, това не е чак толкова зле. Онова дет ми се въртеше, всичко беше по-зле. Добре. Лесничко си беше това. Окей. Така ме описва моето семейство. Така, че съм клечка. Окей. Сега съм видях през тяхните очи. Опа. Тъмнина. Окей, това не е чак толкова зле. Сега ако ми изгасне светлината, ще е гадно. И пак умрях. Въпреки, че не ми изгасне. Не знам какво правя, човек.
Пак. Hello there. Шрек. Как да го мина за това толкова ми излиза през вискони. И някакви по-папи на всичкото горе ми излизат. И ме дразнят. Hello И there. не ми стига това. Боже господи, тя се спамят хипербързо. What are you doing? Не уверен. Няма да коментирам как се разчастих. Буквално... Да. Кръка ми е върху главата. Кръка ми е глава. Не знам аз как да го пиша това вече. Не знам. Какво? Защо? Не. Не, това няма как да го мина. Това няма как да го мина. Как да го мина така? Контролните ми са наобратно. Маля, ако не спря тия попъпи да ми излизат, направо не знам. Къде е сега? Това не е толкова трудно. Опа! Да се изпуснах. Так му казвам, че не е толкова трудно. Ще падна! Не е ужас. Минам. Това ще е лесно. Не пък не. О, земетресение. Добре, това не е от най-лошите. Но да. Просто по-да се мърда е малко трудно. И ще го миниме сега, то не е чак тук. Айде. Най-после. Така се виждам аз. И видите какво да ми останах. Опа, трябваше да скоча. Защо? Не виждам толкова. Окей. Ама да он. Това не е толкова зле. Даже изобщо не е зле. Да, това си от добрите. Сега стана 1000 милиона цвята. Ау, като скачам ми премигва. Това е гадно. Не съм много гадно. Не знам дали ще мога да го мина. Винаги на последното падна. И сега на първото падна. Вай, тия попъпи просто не мога. Баскетболната. Как да го мина с тази баскетболната? Не. Не знам как го минах. Буквално го рочнах за секунди. Не знам. Просто... Това е... Не знам. Няма да коментирам. Как го минах? За това няма как да го мина. Да то пижам отгоре цвета. И това цвят пак не го видях. И да. Така. Аз си мислех, че се променя. Пък то трябва само през да минава. Боже, колко съм проста. Добре. Пак. Трябва почва да се повтарят вече. Не знам дали ще има и други. Може би ще има. Добре. Това си от най-лесните. Не е нещо, дет не може. То като цялото оби е лесно, просто аз много зле. Пак ли дойдаха тия бе, човек? Много са досадни. Хора, аз мисля да приключвам до тук с епизода и да надявам се да ви е харесал.